busy here. The club is just a mile away. I used to party every day, but I don't wanna play the one night game. And I know this ain't the last time I wake up and I'm alone. And I know this ain't the last time I wake up, but I'm not at home. And I know this ain't the last time I'm switching up the telephone. Сега, потес кој трета кува, Милан Гошурович, 3 на 3, Болинов чака подаване, Гошурович се тържа за сега. Яде покритие Тонов Нянов, Нянов стреля, 5 на 0 за Ботев.
път загуби от Велин Желязков. Денислав Станчев, възможно за Станчев удари. Ето е първата намеса на Юго Куантар в матча. Все пак маркираме удари.